Ха-ха-ха! Мисля, че трябва да си почина от този смях. Връщаме се след малко. Междувременно по Cartoon Network титаните се борят да поемат контрола, да приготвят най-новите си епизоди и новия си филм. И разбира се, се провалят. Ето ви епизода. Ние сме начело и ще превземем напълно Cartoon Network. Кажи им кога, йо! Малките титани превземат ефира събота и неделя от 9:50 само по Cartoon Network. Връщаме се след кратка пауза. Тази пауза наистина беше кратка. Край на рекламите. Тогава сигурно и аз съм мръсен. Мръснишки богат! Аз също... Кажа стаята. Знаеш ли какво ново има по Cartoon Network? Много се вълнуваме. Сет дори се разтанцува. Затова размърдай крачета. Размахай ръчички. И се разкърши. Нови епизоди на Гъбчовците. Начало в понеделник от 14 часа само по Cartoon Network. Готов ли си за още смях? Браво! Време за смях с Cartoon Network продължава сега. Brains Explosion Game.